Твоят приятел в движение. Новият Samsung Galaxy Tab 2. Лек и удобен, ще бъде твой верен спътник навсякъде. Само за 15,90 на месец с Traffic Unlimited XL. Сега с него ще сърфираш двойно повече на двойно по-ниска цена. Vivacom. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Vivacom. Всичко, което ни свързва.